и ки треба да внимавате за рекито и за това се, што ми укажувате, пресликано се е Струмица. Јас му укажах на Миле за време на кампањата, он малку го излажа Ставерски, за да не му писка. От и това било пред да стигне Миле, нели, у Струмица, рекито, што се прави у фирмите у Струмица, ме и тоа рекито не беше на почетко на кампањата, туку не до средин на кампањата течеше. И това не е нормален рекет. Нема фирма, што не е изрекетирана Струмица. И много лошо се отрази това на... Кој е изрекетирал? Славе Гошев. Кој е изрекетирал? Славе Гошев. Кој е изрекетирал? Славе Гошев, самата кампања. Славе Гошев. От кого? Фирма нема, што не е изрекетирана Струмица. Фирма нема, што не е изрекетирана Струмица. Чега, ма рекет, што е рекет? И веке е собственик на... Да, дали они барале спонзорство? И това не е нормален рекет. Нема фирма, што не е изрекетирана Струмица. Рекет е уцена. Значи, ако не ми дадеш, ке те затвор. И това не е нормален рекет. Нема фирма, што не е изрекетирана Струмица. Рекет е уцена. Значи, ако не ми дадеш, ке те затвор. И това не е нормален рекет. Нема фирма, што не е изрекетирана Струмица. Со закани и со таксуване на най-невозможни неща за взимане на пари. Со се и се што. Немаше човек... Немам таква информација, тези... никога јас сам. Е, па не ви се кажале. Ама Миле го подбера после Славе Гошев и излезе така бел кърпа от собствено око. От отворно кажа го и от другите комитети се слушнали исто околните. Нели регионални имаме средби. И отворно кажа го ти. Реки тоа тръгнан. И плюс и това, дори от дума са си беше дозволило, как го викат. Та аз се ще виках от него, аз съм за него. Се потвърди на тия изборот, не трябва ни да постоя. И това беше тръгнал на Царинарнико да дипле пари от фирма на фирма и им викале първо 50 ляди и нека жувале шо. И луѓето почна да се жалят и тарали евра първо, па после ако не даде на третия пат му викале абай за 50 ляди нарали си. И да ми викат луѓето, абе шо не кажуват от 50 ляди, тера тиок нек станат, ям ги 50 ляди, тиок нек станат, тиок нек станат, тиок нек станат, тиок нек станат.